И здравейте хора, днес ще снимам клип за как да си направите гривна ето такава. Много лесно се прави и да започваме. За целта ще ви трябва стан за плетене. Секунда. За целта ще ви трябва стан за плетене и пегове до тук. Всъщност до края до тук. И започваме с две червени. Ето така. Ще обърна станчето настрани, за да виждате точно какво правя. След което слагате две оранжеви, две жълти, две зелени, значи до тук сме направили червено, оранжево, жълто и зелено. След което ще направим синьо, лилаво и бяло. Две сини, две лилави, и едно бяло, и две бяли. Така. Повтаряме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ластика. 1, 2, 3, 4, 5, 6 и трябва тук да не остане за бяло. С това ще направим. Сега ще преброя тук колко пега съм използвала. И 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 пега съм използвала. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 пега. До тук значи ще... Не, до тук ще си я направя. Добре, и продължавате цветовете до ето тук. Не, до тук всъщност. И след това ще ви покажа какво да направите. Готови сме. След като го направите до тук, ето така свързвате синьо и свързваме с лилавото. Правите също и по средата до тук. И отстрани същото така до тук и свързвате. След като направите тези неща, които направихме сега, скъпи мои, май сме сгрешили. Тук махате... сега ще ви покажа какво трябва да направите. Ето така и ето тези ластика да ги сложим ето тук. Така. След което взимаме два лилави ластика и ги поставяме от единия пек до другия пек за подсигуряване на гривната. И съжалявам за това, понеже ми е малко трудно с пръсти, за това ще взема една кука и го поставяте на триъгълничето. След това следва синьо, готови сме. След това зелено всъщност, да.
Съжалявам много за това. Зелено, ето така. Жълто. Жълто. Оранжево. Червено. Бяло. Лилаво. Синьо. Зелено. Жълто. Оранжево. И червено, де трябва да слагаме. И готово стана на триъгълничета. След което избутвате еластика, взимате ето този отдолу, който е. Хващате го и го наплитате нататък. След което избутвате еластика. Взимате долните два и наплитате напред. Ето това правите изцяло време. Готови сме, наплели сме всичко. След което слагате на последното, на първото коло, т.е. взимате едно безцветно или черно ластиче. Аз ще взема черно. Не, всъщност червено ще взема. И изтегляте. Прехвърляте ето така. И издърпвате. Готови сме. Можете вече да можете да свалите гривната. Докато я свалям, аз ще спра на пауза.